Здравейте, аз съм Николай от Игри на волята 5 и сега ще отговоря на 5 неудобни въпроса. Най-слабият играч от гладиаторите беше Дан. Повече се опитваше да се представи, но криеше болки и травми. Най-глупавия, според мен и моите виждания, беше Радо. Той живее в някакъв паралелен негов свят. Не е тук и сега. Без бельона битка не съм ходил. Много интересно, не. Най-застранващия ми любовен момент е, когато едно момиче ми правише фенерска любов и майка и баща я влязоха в стаята. Това е много гадно. Отвориха, погледнаха и излязоха. Това бяха моите 5 неудобни въпроса. Последвайте ни за още провокативни въпроси.